граница на Република България се осъществява от съответните структури на Министерството за младежта и спорта, не е първа. Запознаваме с мотивите на предложението на господин Инчев. Предвидено определя правилата за използване на сила при изпълнението. Който е съгласен на първо гласуване да се приеме законопроекта, моля да гласува за. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Значи към момента тези съображения, които имаше заместник министър Орхан Исмаилов, те са адекватни и те са в сила. Към настоящия момент мисля, че ще има обжалване на този акт, защото процедурите не са спазени, не са изискани и затова той ще изчака процесите. Има вероятност на него да му бъде възложено също и да контролира процеса, да се види дали наистина той може да бъде адекватен министър. Но нашите аргументи и съображения, които сме дали към момента, те са в сила. Да. Последно решение, което е взел министър, е да възложи контрола на процеса на сливане на обединение, с което самия заместник министър по принцип не е съгласен. Така че тече процеса, максимално прозрачно трябва да се случват нещата. Ние сме заявили нашите притеснения, нашите реакции са публични. От тази гледна точка предстои във времето да наблюдаваме процеса. Но... Да. Няма да подаде оставка. Към момента разговаряхме той да се въздържи от този акт. Това, което и вчера имахме заседание, диалога продължава, така че максимално публично да се случват нещата. Еми, отговорността е в него, но към момента са констатирани наистина нарушения в цялата процедура и тази процедура може да бъде върната в първоначален вариант. Само с него факт може да се бъде обърна салата. Тогава ще обявим пак нашето решение. Ние заявихме, че не изключваме снемане на доверието от него точно по този казус. Ние не сме убедени към днешния момент, че това ще преработи и наистина ще има добър резултат.